Това снима. Истинската марка. Не Мерцедес Бенц, а Даймлер Бенц. Ски му фановете, бате. Рефлектори, всичко му е топ. За време пробваме да има ток все пак. Да видим какво ще стане. Вие пробвахте ли? Пробваме на газ, на бензин. Здравейте всички зрители, вие гледате първата серия с 124-ката. 6 часа сутринта е и след малко тук Додо, я помахай на зрителите. Иван също е с нас, с него, ако си го спомняте, с 126-цата. Двама майстори и аз отиваме да взимаме 124-ка във Варна, малко в приключения, такова се хвърляме. Защото колата има проблем с паленето, идеята е да отидем, да я оправиме на място и на ход да си я вземеме за обратно. Предлагам сега да се пренесете назад във времето, може би месец и нещо, и да видите кога видях колата за първи път. Това е отворен. Тук е. Това е напукано, обаче не е много напукано. Това е в добро състояние. Таблото е в добро състояние. Тази седалка няма скъсана. Оригиналните стелки. Дървен вулан за възстановяване. Корите на вратите, тая е здрава кора. Тук липсва, това са за огледалата, те липсват, има люк, тя дойде свети лампичка. И емблемка такова за, като на самолетите. Много добро състояние, поне вътре за сега. Най-важните неща по мерцедесите са, първо е този камник. Тук няма изгнило. И тук гледаме. Тук всичко е здраво. Прабовете. Метал. Прабовете са метал. Малко от малко. Так му обяснявам на зрителите как няма никъде изгнило. Има на едно, чакай да ме виждат, има на едно много мъничко място, ако не го търсиш няма да го намериш. Не го знам точно къде е, като бях на майстора ми каза, че съм ударил с прага някъде по бордюрите, някъде от тази страна, знаеш. Не е тук, съм захапал с вратата, но някъде е тук отдолу. И е много мъничко и ако не ти го кажа няма го видиш. Еми то е много малко. Обаче искам да кажа, защото после да не излезе, той каза така, пък и иначе. Така, това е оригиналният салон, който съм го махнал, защото беше скъсан на салон. Аз точно това се чудих, защото ти го дам. Корите са скъсани. Черни. Скъсано е. Смених го, 250 лева платих за този салон. С кеф си го смених. Дъв, той е от Германия? Немски е. Документите от Германия са в мене, ще ти ги дам. Просто са в апартамента, не са в момента тук. Значи мини ли кат Варна една кола, аз лично заставам за това нещо. Кат Варна мини ли една кола, няма вариант да не мини на друг кат. Защото в кат Варна за най-мънинкото нещо, разминаване, дори да има леко разстояние между буквичките, не те пускат. Няма как да стане. Затова аз ти гледах видеята, знам, че имаш проблем с регистрацията. Няма как да стане това тук. При мен мотора е от тази кола, кутията е от тая кола. Единствено, дето не съм я карал от както е свършила гражданската. А ти каза какво, че пали и след това гасна веднага? Пали, да, в момента няма и да запали, защото акуматора е паднал. Той е по принцип е в гаранция, ама трябва да се зареди, не съм се занимавал грамо. Значи, палиш я, дига обороти, ти прави дига някакви обороти, една, две на трета секунда гасни. Е това е. След това пак я палиш, пак си да, пали. Да, също нещо. Пак, докато не я задавиш. Като я задавиш, трябва да позавъртиш малко повече да издуха излишния бензин. Форсира се, пак работи, пак гасне. Това е някаква центровка, ми казаха. Във Варна или няма, или аз не познавам човека, който да го направи адекватно, без да ти вземи колкото струва колата. Нали?
Ня дадах, защото искат да ме щупят с по 1000 лева. Пък това не е сваляне на цената. И казах, няма да я продам, ще я държа тук. И като те гледам тебе, свикам, тъй ме направя едно добро на ти момче. Колата е читава, наистина. Не си правим етап. Наистина колата е хубава. Да, и наистина ти я давам, наистина ти я давам за без пари. Отвори багажника, ти покажа най-важно. Нищо не е мръднало, абсолютно нищо. Вътре тук дори корите са оригиналните, които са си тук. Газовата е нова, не е написана в талона, имаш розовата бланка. Розовата бланка А4 формати имаш, с нея си го регистрираш. Кайн проблем става. А това са ти оригиналните седалки? Това са оригиналните седалки, оригиналните кори. Понавалял ги е малко дъжда, ама едно изпиране, нищо няма, обаче се скъса. Е скъсана. Ето я. Тя е шофьорска. Да. И е грозно скъсана. Мен е много ма дразниш. И самият цвят е кофти, защото са цапа от най-малко. Само тая ли е скъсана? Да, другата е здрава. Аз ще ги дам, не би трябва. Как си ги фърли, аз ще ги взема. Давам ти ги, бе, бате, давам ти всичко, каквото си поискаш от към тая кола, няма проблеми. Идам да изчистим автопарка. Ти заради една седалка си сменил всички? Да, аз съм педантичен към тия работи. 250 лева хвърлих само да си сменя шофьорската седалка. Просто много ме дразниш това нещо. Жестоко ме дразниш. Тия седалки могат да се изперат и ще си станат перфектно. Така е, само че някой трябва да е понаправил нея. Пълен комплект, всичко е там. Всичките кори са там, всичко е там. Така и така да ги сложа, да не ги вали дъжда. Е така една ходба. Не, че, ти са не, горе долу по дървета, да ти капа дървета, малко така ли. Ще си поиграеш доста. Имаш да си играеш. Тос не е оригиналния скоростен лост, не е оригиналния волан. Най-вероятно това е побългарявано, да. Така, това ми го направиха в сервиза. Това е Варна тунинг. Покажи, няма да кажа в този сервиз. Тя на колко километра? Колкото пише. 320. Това са оригиналните километри. Гарантирам, защото човека, който е вкарал Германия, ми е личен приятел. Много хубав Мерцедес. Ами, при положение, че не пали, е много хубав. Той даже е по-хубав от тия, къде палят. Значи, ако беше в движение, пускам го за 3000 лева и го продавам за, да ни кажа, една седмица, ама няма да ми отнеме много. Има, държат цена, особено запазените екземпляри. Автомат 2.3, специално този мотор, който е 136 коня, държат цена. Супер, много ми харесва. Каквото и да стане, ето аз си заставам за тимито, каквото и да стане тая кола не ти харесва, примерно, и кажеш, отидеш в София и кажеш, ти ма нареди, тази кола нещо не е за мене, ох, няма да обещая, че долу си я взема, но ако ми я върнеш, ще върна парите. Въпросът единствено е как, защото той фактически на собствен ход не може да стигне до София. Въпросът ще е, че тук ми казват да си глътна. Време, че не сме на почивка, аз съм се. О, ма не, сега по това време, то е вече ракиевно време, по това време нормално. Ще трябва с някаква платформа да се транспортира, но това е по-нататъка. Екстра, добре, значи ще видим с този Мерцедес в София. Ето ни месец по-късно в София, рано сутринта, остана ни само сега да заредиме хикса с нафта и отиваме във Варна. Ще видим какво ще стане, дано да се получат нещата. Останете до края, за да разберете дали сме успяли да се върнем на ход с 124-ката или не. На изпарение дойдохме до тук. За малко можеше да не стигнем до бензиностанция. Щеш да приключи набързо. Аз съм целия в бензин. Нафта. В нафта. Аз знам колко събират. Значи разбирам. Да не го пълним до горе. Във всеки случай. Да ни останат пари да зареди на 124-ката. Ето още, че и това трябва да се върна обратно. Елате да го гледате, да кажете какво мислите. Чай, че още трябва мисли да спорят в момента. Свеш му кефт ми, аз бе. Това е оригинална стелка. Да, е с оригинална стелка. Оригинални стелки.
И днешното видео е спонсорирано от figli.bg. Figli са български производител на уникални стелки от фигли материал. Тук може да видите една част от гамата, единственото място, където може да си вземете стелки с такива цветове. Има и други, влезте на figli.bg, имат конфигуратор, където може да си изберете стелки според вашия автомобил, защото ги правят специално за вашата кола. С крепежите за вашата кола, изрязани точно по формата, пасват като все едно сте си взели оригинални стелки. А уникалното е, освен цвета и всичко останало, е това, че фигли материала задържа вода и мърсотия, но не попива. И не са от тия гадните гумени стелки, ами е мекичък и се чистят супер лесно, което ги прави универсални и за зимата, за всякакви там снегове, калища и така нататък, така и за лятото, когато около нас има много прахоляк и всякакви други буклуци. Така че figli.bg, както винаги под видеото има линк директен към сайта, влезте, разгледайте, ако си харесате нещо, може да си поръчате. Хубаво, Муцуна има фарове, норове, виж, мигачи, оригинални хела решетка. Да, той човек каза, че има бели мигачи, че може да ги даде. И тия са според мен по-хуй. Че ми се седи. Виж, купето, няма никъде, няма никъде ръжда. Ще е право и здраво. Ето, затова дойдохме е чак до тук. Да, да. Това ще кажеш, заслужава ли си? Да, виж му решетката. Няма никъде отчупено, нали всички имат счупено некъде. Погледни колко е права, погледни. Да. Добре, добре. Добре. Какво заслужаваш ли си пътя? Заслужава си, да. Чакай сега първо си при времето, тогава ще разбереме дали ти заслужава. Тия джанти са супер лайт спортни. Но така ли? Да, от CLK 200 компресори, C-класа 200 компресори. А, ама искаш да кажеш, те са от по-ново. Да, но са много леки. Ама виж какво ще е здрав. Ето това нещо. Това бялото покритие, керамичното на изпускателите, се познава на колко километра колата. Тази кола няма 300 000 км. Щом стои тук покритието, виждаш ли? Mm-hmm. Так, так, так. Нали тръгнало е, но може би около 200-250. Да видим, да има тук все пак. Да видим какво ще. Кой ще върти? Върти. Какво е? Глеса. Помпата работи, обаче не качва достатъчно гориво. Сега ще запалиме на газ направо. Няма достатъчно гориво, когато то се усеща. Тя трът да запали, а не пали. Сега ще оправим. Това го някой купувал отделно. А, не знам. 2011. Това е от тия релета, къде сме взели с нас ли? Да, ама не, аз сега го махам, за да спра помпата, за да запали само на газ, защото иначе ще запали и на двете горива и да го стане. Аз не разбирам ли какво? На никой не съм дал да бъда пусти. Има газ за скорост. Успех? Мерцедес, какво ти кажа? Това не е на всичко. Какво направи ни става, ала, добре. Нега цилиндри не са. Матенце трябва да направим и гражданска, за да може колата да влезе в системата, за да я виждат в прегледите. Да. Защото ако направим гражданска, тя и трябва 2-3 часа да влезе в сила. Да. А прегледите са по 4 часа. Сега е един. И сега ще ходим на тогава.
давайте докато правят колата, ние да отидем да опрем документите. Мисля, че си тръгвате направо от тук. Сега трябва да ни върнем цилиндрите. Нека да си работят. Аз съм се обадил на атаката в Нотариуса. Само два подписа ще станем точно за 10 минути. Добре. Да извадим кабели това. Само да ги извадим леко. Е така. И е така да го извадим. А, какво извадим? Това е да го извадиш. И ние беше извадим. Да, че не знам. Някакво. Хайде. А по-долу някой цилиндър не работи, така ли? Това ще дойде. Спокойно. Знам, че колата е читава и трябва много малко да стане тук, където трябва да стане. Гъста е до край, виж, до-долу. А тя сега е на газ, така ли? Да, ма до-долу съм и дал газ. Все едно няма гориво. Тук има един въздуховод, вкъщи е някъде, не мога да върне. Да видим. Няма да забравя. Нещо мога да има запушено. Добре, ама всичко си е такова, ще си го вземе. Да. Ще вземаме го, нали? Еми, да, поред само тебе че... Си... Да, само че трябва да го... подкараме. В смисъл, така не мога да върви. Да, има става въпрос, че според тебе ще го подкараме. Мерцедес, да. Ние ще ходим тогава да оправим документите. Добре. А, джипката, с твоята кола ще отидем, тогава тая да остане тук. С твоята ще трябва да си посол, това съм на лекарство и не мога да подкараме. Ами тогава с твоята да дадем да взима ток за да, това, да, за акумулатора. Да, трябва да свалим и всичко на чипката. Да. Направо ще дам куча за чипката и се оправим. Няма гориво, брат. Това е до край. Не стига. А, да. Добре, дай да ги тогава да разтоваряме нещата. Записвам. Да, понеже... Това е Мерцедес и няма какво да правим, ще стихме едната свеж и всичко е... Чай да покажем как работи това. Колата работи добре, фокусира се. Перфектно. Остава да поработи малко да зареди акумулатора. И мога да изчистим листата. Няма да по-друго да правим. Тя бе, я ми стави мула. Има, има. Много. Това трябва се, ние ти. Детайлинг. Детайлинг трябва, да? Детайлинг, дяко. One hour later. Така, ние направихме документите. Какво беше това? Данъка платихме, за страховка. Какво ще правихме? А, направихме при нотариуса, минахме. При нотариуса направихме. Сега трябва да отидем на технически преглед. Учете, вие какво направихте? Всичко сега е ток. Една свеж изчистихме и си почиха. Ей, Маркуча. И Маркуча, да. Една свеж и Маркуча. Маркуча. И беше се скачил един Маркуча. От гъстаката е гръмна и... Не, и само го изпърхи. Ама вакуум? Не, той си е специален на тия на механичен жигсон. Аха. Да, за празен ход е Маркуча. Той се откача на всичките... Затова е нямало празен ход. Затова е нямало празен ход. Закачихте Маркуча. Аз опитнах, че виси само го бутна. Аз началото забрах да видя, иначе винаги това им става. Искаш да кажеш тия работи, къде ги взехме резервните части? Да. Аз ви казах, че нищо няма на колата, казах ви. Даже покарахме. Ама ние за всеки случай трябваше да ги вземем, защото може да не е това. Я запали го да видим сега.
И защото той като е на бензин, трябва да качи сега. А по принцип топа опали без газ. Студен има някъде поставим по инжекционна машина, бе ага, по-друг. Това ще пусна на газ. Айде, вече е на газ. На газ сега. Да, ето. Сложно е, сложно. Яс. Кюта смея по-хубаво от на фикса. Сериозно ли? Не, не, кутията е много хубава. Все колата и не мърда. Такъв мерцедес, под лупа да го търсите, не да го намерите. Тропа е много амортисьорчен обтегача на пистовия ремък, ама то е 30-40 лева. Смените. Това е единствено звук излишен. Нищо друго. Чудих съм между другото откъде идва този звук. Казаха ми нещо древно, ама... От него тук слушахме. Това ни отне най-много време да слушам откъде се чува. Какво ще кажете? Това е оригинално, с оригиналниците, шлипки, фарове оригинални, рефлектори здрави, брони, непипано, уникално. Не съм докосвал нищо от тях. Какво? Искаш да кажеш, че колата е... Автентичен автомобил, реални километри. Хубава е. Наистина хубава. Аз очаквах да е бата скрапа. Абе, скоростите наистина превключва... Изобщо не усещаш, че превключва... Хубаво, чакай че... да тръгнеш да я караш да ли? И сега ще искаш ти да си я караш, защото нали? Няма ми да бъдеш на мен. Ама ще усетиш като караш. Какво е? Малко е разтрупа на предистите. Е, има е, то това ще го... Това е нормално. Шарнири, наклоници, там всичко е леща, да, казвам съм от вас. Но пак има какво се усещам. Отзади имаш, значи отзади имате тампони на, там, на, на задния мост. Отпред имате тампони, там някакви на штанги, манги. Да, да, да. Да. Айде, си да отгърване фантастно. Какви са впечатлението от първия тест драйв? Супер е, много такова готино вози. Нали? Аз въпреки, че тук напред, да... Ама... Сега ще видиш като тръгнем... Това ми е кемпера... Без майтап вози по-меко от Хикс. Като го оборудвам, без майтап. Въпреки, че има разбити неща. А ние имаме... Ще ни дадеш и гуми. Давам ви гуми. Ще отвариме салона. Да. И мигачите. Абсолютно. И още и оригиналната решетка свалих я, защото е тук имаше едно счупено. Само едно счупено имаше, дразниш има, сложих нова. Оригиналната е вкъщи. Оригиналната е вкъщи, сега ще ви я дам. Значи време е да броиме парите. Ой, пари ще дам да искам. Това е най-хубото време. Нали ви казвам, момчета? Да, бе, знам. Няма да изкарам пари от тази кола. И на всичкото отгоре има пълна бутилка и почти пълен резервуар бензин. Да, точно това ще да му кажа. Пълен резервуар бензин. Е, тук ти ги оставам. На капак. На капака. На капака. На капака. Оп, чакай, ела ги фани да не падна. Това са ни парите за семки. За семки. За семки. За семки и за бомбонки. Благодаря ти, че... За нищо. Благодаря ти, това е подарък, е си едно е подарък. Хиляда ли, а не са пари хора камери. Като подарък го приеми. Да товариме резервните части. Хайде. Ще сложим това. Ама е така трябва да сложим. Да. За да не я трябва да е. Като имаш напред, че тия неща са спели. Колко години? Една година. Тия неща навънка ли? От предното лято са там. И аз така, същия цвят седал къде бях зарезал и кучето припиква. Припиква, тя беше станала зелена. Беше му хляса, един до ден вика. Виж кога ги сложих. 20 кинта викате, давам, викам, заповядай. Да, подрежи, подрежи. Така, от тук си правиш това, тък, тък, тък и гледай са. Хоп. Как скарал целата? Мерцедес. 87-ма година. Тога сме карали лади и москвичи. Ти май трябва караш пръв, или аз? Карай ти с подгравника на там, бе. Може би е така на страниче трябва да. Хоп, аз само си го носи, чакай да го прави. Добре, тук вече сме готови. Сега какво, минаваме техническия и потегляме малко по малко към София. Трябва ли крахме до са? Що? Защото това кола не се усеща. Ха
сме потеглили, че имаме преглед, имаме граждански, всичко имаме. И сме готови. From a nightmare in the middle of the road. Speed, give me what I need. Yeah, white lightning, full of pain, on the edge of overload. Не мога да мисля, че толкова съм изморен. 6 часа сутринта и 12 часа. 12 часа и половина. Да, почти 18 часа. Почти 18 часа по-късно, пак сме в София, при Додо, в Speedmax. Пристигна благополучно колата. Да, благодаря ти, Иване, за това, че дойде да помогнеш без тебе. Може би щехме да се справим, обаче със сигурност повече време щеш да отнеме да намериме какъв е проблема точно, защото ти ги знаеш нещата, ти това маркуше там веднага го усети. Какво е? Час се оправихме и полежахме после. Да. Така че благодаря ти, че дойде и помогна. Додо, благодаря ти и на тебе, че се включи в цялата тая работа. 508 км сме минали. До тук. 1000 и малко. Да. И така, Додо, Speedmax. Отдолу под видеото ще има линк към Speedmax Power Garage. Иван е администратор на групата с 124, 190. Да, имате нужда от части за стари мерцедеси. Може да ме търси. Това е човека. Аз между другото, сега докато карахме насам, нали знаеш как отпред, нали, ти свети, таблото ти свети, и имаш едно черно и само гледаме една сянка, един паяк. Точно отгоре. Намерен. И аз човек след това вече, това някъде около Пловдив. И всичко до след това време постоянно ми се строи, че някой ме лази. Аз ами на него около Пловдив, да не са се ми говорили тия паяци. Ама той каза, че на пари, така че не има страшно. Добре, че няма гущеро. А вие как се престрашихте толкова бързо да карате? Тя колата седела година и половина, сега верно, че мина технически преглед. Между другото, техническия преглед беше доста обстоен, не както, както обикновено. Ама пак се състоява толкова кола, бая я изрезахте. Е, колко бая? Даже яд, че не може още. Ще може. Тя с 4 скорости автомата. 4? Да, всички с 4. Айде, стига толкова. Продължаваме другата серия.